Гала, преди да обявя видеото, което ще видим сега с Стефан Щерев, искам само да кажа, че темата за женската красота и нейната поддръжка, която разискахме днес, е специален поздрав за моите приятели от Наука и критично мислене, една страхотна фейсбук страница. Предполагам, че ще ни се зарадват. А сега да се върнем на Стефан Щерев. Силвия Канин се видя с него по повод арт-фестивала за свободен театър от 19 до 25 октомври, който се проведе в София, който започва с един негов авторски проект. Той ще ни разкаже за това, за неговия режим на сън, почивка и работа, и ще поговори и за демоните. Нека да го видим. Хващаме те часове преди Акт фестивал, който ти ще откриеш със своя авторски проект. Разкажи ми малко повече. Акт фестивал представя българската свободна театрална сцена, въобще на изпълнителските изкуства. Той започва на 19 октомври, продължава една седмица. Този звук, колкото и да ни плаши, както го чуваме в момента на заден план, това е всъщност звук, който ни дава така една мила тревожност, че изкуството не е винаги в състояние на emergency, на тревожност, а е в състояние на будност. И състоянието на будност е това, представлява и съвременният български свободен театър днес. Опинение и гняв, изследване върху авторитарния характер, се роди преди 4 или 5 години, поне в главата ми. Тогава поканих моите колеги от Лиг на Германия да работим заедно. Гостуваме за втори път в България. Нас ни интересуваше защо винаги в моменти на криза се появяват желания за силна ръка. Достоевски е казал, че колкото по-тъмна е нощта, толкова по-ярки са звездите. Затова ли го правите през нощта? Нощта е особен момент. Колкото по-тъмно става, условно казано, толкова по-просветлявам. Ти какво правиш вечер? По много ли спиш? Или по-скоро си от хората, които се справят с 4 часа сън и 20 часа активна работа? Не, приключих с тази драма. Реших, че ще живея в ритъм 3 по 8 часа. 8 часа работа, 8 часа работа и 8 часа сън. Защо според теб напоследък хапчето за сън е станало малко като витамин С-то? Всички го пият, никой не се притеснява от него. А трябва да се притесняват от него. Хапчето за сън трябва задължително да бъде изличено от съзнанието ни, да го забравим. То не ни помага да спим. То ни помага да заблудим тялото, че спим. Всъщност сънят и отстъплението е момента, в който си кажем, сега спирам да мисля, сега спирам да се тревожа. Вечер излиза всичките демони. Твоите демони какви са вечер? Ако има някой, който е най-големия ми враг, той се казва Стефан Щерев. Не знам дали има възможност да изгледа своето гостуване при нас, тъй като той в момента води едно сутрешно предаване на националната телевизия. Страхотен е Стефан и наистина много теми можем да изведем от интервюта му с Силвия. Не знам за колко ще ни стигне времето. Какво мислите вие за безсънията и за това, че хапчетата за сън сънотворните са се превърнали в някакси естествена част от нашето забързано ежедневие? Съжалост, така са се превърнали, много се злоупотребява с тях и действително не са полезни. Препоръчвам на всички капки, една капка лавандула за тушите. Заспиваш веднага, и не спиш само прекрасно. За тушите, и на възглавницата добре, може и на възглав. Да се слага също, аз се слагам всяка вечерта. Много е полезно и напрегнато е времето и естествено, аз почти всички ми познати се оплакат от безсъние. Значи, Криси, сега минавам си купа лавандулово масло и утре ме чакайте отпочинала с широка усмивка. Чакаме и вас 9:30 на кафе. До утре. Чао! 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 Дивам на здравица с вода.